с бизнес дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден и нашите радиослушатели на 105.6 на чувствителен град София, Радио Европа, новините сега. Преминаваме към следващата тема в предаването. Тук при мен е Невена Стоянова, която е управляващ директор на Luximo Finance Estates. Здравей, добре дошла. Добре заварили. Много се радвам, че сте тук при нас, за да коментираме така един сегмент от пазара на имоти, който е, ние си коментирахме преди ефира, устойчив и особено интересно развиващ се в последните години, но като за начало винаги започваме с една визитка на компанията. Luximo Finance Estates е компания, която оперира в най-високия сегмент на недвижими имоти в България. Вече 11-та година, успешни лидерски позиции. Освен, че продаваме имоти и отдаваме под наем във високия сегмент България, ние обслужваме и българите, които пазаруват имоти в Европа, което така определено ни отличава, защото има и такива българи и това си един отделен сегмент в търговията с имоти за България. Защо луксозния сегмент? Не е ли по-интересно да се концентрираме върху масовата част? По-лесно е да се концентрираме върху масовата част. Луксозния сегмент е доста по-труден като качеството на работа, което се изисква от нас, работещите в този сегмент, но от друга страна това е устойчивия сегмент, този, който е по-непреходен на различните икономически ситуации на пазара и чисто така човешки погледнато е много по-приятно да работиш с луксозни клиенти, с луксозни имоти. Тоест, ако стане някаква криза, вероятно там ситуацията не е както примерно всички си спомняме преди 10-ти години, 2008, като стана кризата имотната, така, сериозно отдъпване имаше от пазара, да. Цените много надолу. Ами напротив, кризите в луксозния сегмент протичат по съвсем друг начин. Там има хора, които чакат този момент, за да пазаруват. Момента, в който имоти, които никога не са обявявани на пазара или държат изключително високи ценови позиции, намаляват леко своята цена. Тогава има хора, които се включват много активно в пазара. Естествено, луксозният сегмент също не обича кризите, никой не ги обича, но определено там имаме един по-устойчив пазар, отколкото този в масовия. Там няма големи сътресения нагоре и надолу, няма ръстове и спадове, които да са драматични. Аз може би така пропуснах в началото, трябваше да започнем с нещо друго. Какво точно означава луксозен имот? Как определяме кое точно е луксозно и кое не е? Луксозният имот, това е много, много разтегливо понятие, защото лукса като цяло той не задоволява първичните потребности на хората. Той по-скоро е нещо, което е извън необходимото за ежедневие битуване. Това е по-скоро глезотия, желание, емоция. Затова емоциите на хората са много различни. В луксозния сегмент е много трудно да дефинираме луксозен имот. Естествено, така, има едни задължителни периметри, като правилната локация, големите площи. Това са изключително задължителни неща, но вече от тук насетне нещата са много специфични. Някои разбират лукс да имаш огромен басейн, а други разбират лукс да си в сърцето на града, където естествено голям басейн трудно да имаш. Да. В този ред на мисли можем ли да направим оценка на пазара като чисто като стойност? Може ли да бъде оценен на колко е, какъв е неговия размер тук в България? И размера в България се увеличава. Той се увеличава успоредно с богатството по света. Знаеме, че то е позиционирано в няколко определени точки на света. За щастие Европа е една от тези точки. Увеличава се богатството, увеличава се и пазара. Сега хубавото е, че той се увеличава не само в София и в други градове извън София. Във Варна, в Бургас вече виждаме ни много луксозни сгради, освен тези, които имат историческа стойност, тъй че то увеличава територията си. Търсенето спрямо предлагането, какво е съотношението? Може ли да се каже, че така да се каже, има недостиг на пазара по някакъв начин? В момента пазара определено влиза в някакви балансирани нива и няма недостиг. Има недостиг на продуктите, които се търсят в цял свят. Това са така наречени смарт хоум домове, които навлезнаха. Това е нещо, което все още ние нямаме в изобилие на нашия пазар.
Може би от тази гледна точка, да, определено имаме нужда от малко по-технологични домове. Има търсене за такива домове? Има изключително високо търсене за такива домове и това е нещо, което ние още в края на тази година ще го видим като реализиран продукт, готов на пазара. Да кажем, всъщност, вие споменахте Варна, Бургас и вече има и други дестинации, които активно могат да бъдат позиционирани в лукс сегмента. Това означава ли, че има и много чужденци, които се ориентират към такива по-туристически дестинации, закупувайки такива имоти? Да, те дори не го правят с цел туризъм, те идват да живеят в България, колкото и странно да звучи. Ние като агенция винаги сме работили с чуждестранни клиенти, но има много от тях, които искат да живеят най-вече на север, в нашето северно Черноморие, Варна. Искам да ви кажа, че преди кризата Варна имаше по-високи цени на квадратен метър спрямо София. И Варна все още е нашата морска столица, която наистина е притегателен център за много чуждестранни граждани. Няма сега, така тълпи от чужденци, но има такива, има във високия сегмент. Бургас също започна да става предпочитан град за живеене не само за българи, но и за много чужденци. Там последните години виждаме реализацията на ново строителство в високия сегмент, което е нещо ново и запълва търсенето на пазара. Какви са най-големите, така да кажа, желания на хората, които попадат в клиентите, които попадат в сегмента лукс? Какви са нещата, които ги вълнуват и те дефинират като някакъв вид лукс и съответно се насочват към компании като вашата? Това, което дефинират като лукс, е лукс в обслужването, за да се насочат към нас. Те определено не искат по никакъв начин да се афишират, затова търсят дискретност и знаят, че при нас ще я получат. Освен това, ние имаме много богато портфолио. Обикновено един клиент, който си пазарува с нас от България, той задължително иска да си купи имот и в Гърция, и в Испания, и в Италия. Това са, те предпочитат тези хора да работят с един брокер, доверения, личния брокер и с него да пътуват из цял свят, за да си пазаруват имоти. Това определено ни отличава така като компания. Ние предлагаме този вид услуга. И освен това, правилното портфолио и правилната база данни, която разполагаме. Каква е... Ако може да направим някакъв паралел между България и останалите дестинации, примерно да кажем в Европа, ако може да се фокусираме, какво ни отличава и какво ни, така да кажем, пък същевременно ни сближава с тези дестинации, като изключим това, което споменахте вече, тези смарт домове, които очевидно тук те първа ще навлизат. Отличава ни вече много малко неща. Аз смея да твърдя, че нашия пазар се развива много здравословно, и ние определено вече отговаряме на това, което го има и в Европа. Сега това, което липсва като продукти, все още са огромните домове, които ние предлагаме на нашите клиенти извън България. Тук са рядко с наистина много големи апартаменти, пентхауси и къщи. Има такива продукти на пазара, но не са толкова много, колкото има по крайбрежието на една красива Испания, за която с вас и говорихме преди ефир. Да. Тоест, вероятно има някакъв потенциал от такива жилища да започнат те първа да се появяват все повече и повече. Има потенциал, защото България остава страната с много ниски данъци. И това е причината много българи, въпреки финансовите си възможности, да продължават да живеят тук. Това е причината много чужденци да идват да живеят тук и да аутсорсват целите си компании. Затова определено аз вярвам, че има потенциал в високия сегмент. Тъй, че в бъдеще ние ще гледаме едни много хубави неща, които, дай Боже, така икономическата обстановка ще позволи да случи и тук народна почва. Кои са най-горещите дестинации? Излизаме извън България към настоящия момент. Какво търсят най-много клиентите? Гърция. Гърция по принцип там е винаги... ниски са цените, това ли е причината? Не, просто е много, много близка до България, много лесно пътуването, много е позната като дестинация. Определено тя ни е лидер в продажбите. Дестинация, която също е много логистично погледнато близо до България, това е Виена, която е много търсена. За хората, които избират луксозния имот като начин на живот, те харесват и Испания. За хората, които вече търсят инвестиционни имоти, те се насочват към сигурни дестинации, като Лондон, Манчестър, неща, където знаем, че има добра възвръщаемост на инвестицията. Ако погледнем в така перспектива за в бъдеще, кои ще бъдат най-атрактивните неща? Изключваме наистина това с смарт домовете, които
така можем да дефинираме? Да, ми атрактивни определено ще бъдат локациите, които са изнесени извън периметъра на града. Ние така глобално сме на фона на различни катаклизми, които са свързани с климата. Всички богати хора търсят максимално добро съотношение на качество за живот и те го получават на места, които са извън града. Извън града няма шум, има по-чист въздух, затова е нормално ние да се развиваме в тази посока. Ние се развивахме години наред по-скоро към групиране в големите градове, сега тръгва обратния процес, вероятно. Тръгва, да, да. Като цяло хората с пари, те имат градски имот в сърцето на града, но семейството им ще живее извън града, там където има достатъчно пространство, чист въздух и не е толкова шумно, колкото е в града. Това е тенденция, която е насякъде във всички големи европейски градове. Семейният живот не се случва в сърцето на града. Има квартали, които са така, кварталите на богатите и те наистина са шумотевицата. Да, това е тенденцията, която ще следваме и ние. Вашата компания има и подбрандове, ако може така да се нарече, които оперират и в другите сегменти, най-вече и в масовия сегмент. Един паралел, ако може да направим между това, което имаме в луксозния и това, което имаме в масовия, като известни тенденции. Ами, ние имаме основно още две компании. Едната е Stoneheart, която е профилирана в работа в ново строителство. Там през последните години се случиха изключително интересни неща. Интересът към новото строителство е огромен. Хората наистина търсят нещо новичко. Там ще продължим да видим, да наблюдаваме реализацията на някои проекти, които започнаха през последните години. Сега вече ще бъдат завършени, ще излезнат на вторичен пазар, на наемен пазар. Другата ни компания, тя е много интересна, тя е хибриден модел Супер имоти, насочена към масовия потребител с една така съвсем по друг начин структурирана компания, друг начин на работа. Там работиме без комисионна от страна на продавача. Много интересна платформа. Да споменем все пак за наистина за останалите сегменти в масовия сегмент, ако може така да се нарече. В момента, като че ли и благодарение естествено на ниските лихви, които са и по кредити, и по депозити също, защото и те имат влияние, има една тенденция към, така да се каже, някои хора го определят балонизиране. Има ли такъв момент? Не, не мисля, че има такъв момент, защото все още депозитите в банките са в огромни количества. Тези пари рано или късно ще излезнат и ще бъдат обърнати в най-сигурния актив на хората. Това е именно имотния актив. Да не говорим и чисто народопсихологически, ние обичаме да притежаваме имоти. Ние сме нацията, може би, с най-много имоти от глава на населението. Тъй, че определено не очакваме да се случи нещо като балон на пазара. Хората изкарват пари в момента, икономиката е добре, няма добри лихви по депозитите, има добри лихви по кредитите. Същевременно и макроикономическите показатели са доста добри, тъй, че не очаквам някакви глобални сътресения и балони, както обичате вие в медиите да ги наричате. Ние, това ни е работата, търсиме някакви сензации. Далеч сме. За разлика от предходната криза, сега имаме много по-сигурна икономика. Изцяло пазара е диктуван от българския купувач, не от чужденеца, който идва по-скоро да купи нещо с спекулативна цел и да препродаде. Сега имаме местно търсене, имаме подкрепата на банковия сектор, тъй че не виждам нещо безпокояващо, което може да се случи. Има и една друга тенденция в последните години, особено се забелязва в големите градове, най-вече в София, прекалено много строителство на прекалено малка площ. Това нещо би ли се оказало проблем в един по-дългосрочен план? То не би оказало проблем, но всички бихме искали да видим и други територии в градовете, които да се развиват. За съжаление, тук сега проблема е много по-голям, отколкото може да, така, да обсъдим набързо с вас. Липсва инфраструктура в много части от града, това е причината да не се строи, а не защото инвеститорите нямат желание да строят в различни точки. Не би оказало проблем, но за всички ни би било по-прекрасно да живеем с по-голямо отстояние един от друг. Но ще го видим това в бъдеще, как ще бъде решено. Това вече е държавна политика. Факт, абсолютно. Да.
Споменахте компанията, която се занимава, така да се каже, строителна дейност, която е част от вашето портфолио. Ситуацията в строителния пазар, естествено, тя е изключително много обвързана изобщо и с имотните, и брокерските компании. Там какво е положението и доколко е стабилен там сектора? Секторът е много стабилен в момента. Въпросът е, че секторът преживява едни много трудни моменти с администрацията в България. Много бавно излизат документите и като цяло е много трудно да работиш така с нормални темпове, с темповете на пазара и темповете на търсенето на купувачите, защото определено има редица административни неуредици, които, за съжаление, точно строителния сектор е потърпевшия сектор. В други държави не ги наблюдаваме такива, в такъв мащаб тези неуредици. Споменахте Испания, Гърция, там... Сега, навсякъде има бюрократщина и неуредици. Аз лично не съм наблюдавала толкова дълбоко процесите в другите страни, но наистина в момента има огромен обем от строителство и администрацията не може да насмогне на този обем. Може би е нормално, може би не трябва да преекспонираме този проблем, но определено строителният сектор е стабилен и има редица забавения, които по-скоро са административни, а не финансови. Ако хвърлим един поглед в бъдещето, тенденцията ще продължи да бъде, както е вече, да не кажем, сигурно столетия, имотът да бъде най-сигурната инвестиция и същевременно да бъде и най-доходоносния, може би. За толкова години не са измислили нещо по-сигурно от имота. Факт е, че той преживява различни фази на пазара, но си остава най-сигурната инвестиция. Погледнато напред и така обвързано с българската народопсихология, той ще си остане най-голямото желание за инвестиция на парите на хората. Да не очакваме някаква криза голяма? Кризи винаги може да има, но така на вътрешните показатели, икономическите показатели са много-много добри и не очакваме да има някакви големи сътресения. Да се надяваме, че и глобалните неща, които се случват и в Европа, и в света, ще ни позволят да продължим да бъдем така стабилни. Благодаря много. При нас беше Навена Стоянова, която управляваш директор на Luximo Finance Estate. Сега една кратка пауза и сме пак тук в студиото.